Здравейте от garaka.com. Представяме поредният артикул. Това е кухненски смесител, на който трябва да бъде обърнато особено внимание, тъй като е изключително рядък. Така е, тъй като покритието на смесителя е в матиран инокс. Ще се опитаме да приближим, да ви покажем отблизо какво точно представлява. Виждате, тук светлината не е достатъчно добра, но покритието е матирано така, че по него да не остават пръстови отпечатъци, пръски от вода. Позволява много лесната му поддръжка, много трудно се замърсява. Смесителят е произведен от чист месинг, цялото тяло. Ръкохватката му е метална, а не полимерна, която няма да бъде издръжлива. Самата смесителна глава е от най-високия клас керамика, предлагана на пазара. Аераторът е от новия тип водоспестяващи аератори. Освен това, голямо предимство при този смесител е, че той е с висок тръбен чучур, така че отваря пространство между аератора на чучура и самото корито, така че спокойно да може да се ползва умивалника, без да се превеждате над мивката. Могат да се поставят големи съдове, тенджери, много наброй чини, шишета. Самият чучур се върти на 360 градуса, така че може отстрани да напълните нещо. Изключително функционален, удобен, лесен за поддръжка. Като дизайн следва новата линия сместители, които се произвеждат като цяло на световния пазар с този тип издължаване на чучура. И така че самият аератор да бъде под наклон, да не гледа надолу, който позволява отичането на водната струя да влиза максимално дълбоко и в центъра на коритото, което прави употребата на смесителя значително по-удобна, отколкото тези смесители, които аераторите ми гледат директно надолу към коритото. В случая е поставен на мивка, която е 79 см и коритото е 34 на 40, но габарите на смесителя и наклонът на чучура позволяват спокойно да бъде поставен на мивка с голямо корито и отново да бъде ползван с голяма лекота. Смесителят е комплектован с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията му. В комплекта и в цената са включени крепежните елементи, меките връзки, така че може да бъде монтиран незабавно, без да се налага да се закупува нещо допълнително. За повече информация и възможности за избор посетете garaka.com.